Както знаете, днес проведохме среща с ГЕРБ като мандатоносител за първия мандат. Искам за пореден път да повторя нашата позиция от начало до край. Смятаме, че ГЕРБ сбъркаха концепцията за съставяне на правителство в този труден момент. Винаги сме мислили, че трябва да дадем всичко от себе си, за да има България редовно правителство, работещ парламент, стабилно със сигурност на хората. Но господин Борисов извади партиен кандидат, този кандидат излезе със свои задачи и приоритети. Смятаме, че това беше грешка. Нашата позиция е среща между всички ни, извеждане на 5 национални задачи, които са надпартийни. Определен дефицит под 3% е възможен. Тоест, Борисов действа на принципа, кой каквото поиска, му го дава. БСП искат 4,5, за да има пари за хората. Добре, Има Такъв Народ искат под 3, защото не трябва да се харчат пари. Добре, на вас пък под 3. ДБ и ПП искат оставката на Гешев, ето ви оставката на Гешев. Това е крайно несериозно. Така не може да се прави правителство, така не може да се управлява държава. Второ, на нашето искане да не се изнасят оръжия за Украина по темата мира и войната. Каквото и да се изговорило, каквото и вие да сте изписали, БСП категорично е против износа на оръжия за Украина. Ние сме за дипломация и мир. И това е едно от нещата, които поставихме в разговори. Какво ни беше отговорено? Всяка партия си има своите претенции и различия. Нека да си остане различна в парламента. Но правителството ще прави това, което трябва. Т.е. разбирайте, ще се изнася оръжие за Украина. Така ли? А това правителство чии гласове и на чия партия е избрано? Тоест, абсолютно зад кулисия. Вие ни дайте сега гласовете, за да мине правителството, после си оставайте различни, критикувайте го това правителство, но то ще си действа както иска. Казах веднъж шеговито, сега по-сериозно ще го кажа, ние резервна гума и резервен пръст на парламента на бутоните няма да бъдем, защото сме БСП, защото сме партия, с опит, с идеология и с програма. Трето, попитахме ги, имат ли намерение да прегазят българската конституция и да приемем решението на Европейския парламент за ратификация на Истанбулската конвенция. Поздравих господин Борисов за това, че депутатите от ГЕРБ са гласували въздържали се. Вие го чухте. Какво последва като отговор от госпожа Габриел? Някои от депутатите от ГЕРБ го подкрепих с гласуване и ние гласуваме. Така ли? Още един опит за завуалиране на проблема и за измама. След като изчакахме да минат всички срещи днес и ги изгледахме внимателно, събрах изпълнителното бюро, ръководството на парламентарната група, обсъдихме ситуацията и излизаме със следната позиция. Направихме достатъчно в желанието си да дадем на България стабилност и на българския народ сигурност. Да дадем един бюджет, който да гарантира развитие на икономиката и социално спокойствие. Цял месец и половина ги чакаме. Сутрин едно, на обяд друго, вечерта трето. Днес не получихме никаква ясна представа. Какво правителство? С какви 5 задачи? Айде, срока беше само ясен. Една година. Вече е връчен мандат. И съм сигурна, че никой и от вас и от нас няма яснота за какво става дума. Очаквахме от днешната среща да има така. Ето защо взехме решение в нашия изпълнителен орган, изпълнителното бюро и ръководството на група. Прекратяваме разговорите с ГЕРБ за първи мандат. Нито за участие, нито за подкрепа. Направихме достатъчно. Хаоса и лицемерието, което демонстрират, не може да продължава, поне за нас. Имат своята стъпка към Продължаваме промяната и Демократична България, с които нямат никакви различия по тези въпроси, по които ви говорих до сега. Те са едно и също. Те са коалицията на войдата, те са джендърската коалиция, така че те са на ход.
И без това отговорността е на първия, и без това месец и половина преговарят с втория. Нека да си финализират този разговор и да си направят правителство. Ние се оттегляме от преговори за първия мандат. На ГЕРБ, с ГЕРБ, без ГЕРБ, с експерти. Край. До тук. Заповядайте за въпроси. Как да е тогава към втория мандат? Ще изчакаме, ще видим. Не сме го обсъждали днес. Днес обсъждахме само какво се случва с първи. Днес излезе главният прокурор Иван Гешев за първи път с изявление. Има ли нещо общо зададения тон от него и това, което той оповести като данни, които има и намерения с решението ви да не подкрепите кабинета ГЕРБ? Не, няма нищо общо. Казах ви, достатъчно търпение проявихме, очаквахме днес поне някаква яснота, не я получихме от ГЕРБ. Но бих искала да коментирам и казаното от Гешев, то е изключително тревожно. Ще повярваме, че е искрен и е така, ако уплътни тези свои думи днес с реални действия от утре нататък. Други въпроси. А защо отпадна вътрешно партийния референдум? Тези неясноти ги имахте от самото начало, така да се каже. Но настоявахте, че вътрешно партийния референдум ще говори на тези въпроса за подкрепа. Защото имаме една седмица. От днешния ден, когато е връчен мандата, до връщането му или пълен, или неизпълнен. За да зададем въпрос на партията, дали ни подкрепя за някаква форма на управление с първия мандат, трябва да сме наясно какво ги питаме. Трябваше днес да ни се заяви. Тия пет неща, една година, експерти и по първите пет неща, нещата забуксуваха. Какво да питаме партията? Съгласни ли са да изнасяме оръжие за Украина? Съгласни ли сте да признаем Истанбулската конвенция? Съгласни ли сте дефицит под 3% да ви урежем пенсиите и да подкрепим такова правителство, за да бъдем параван на такава политика? С кой разум някой би попитал такова нещо партия си? Бихме ги попитали, ако имаше поне някакво сближаване на позициите по всички тези въпроси. Сега как да ги питам? За втория мандат пак и така ще действате? Пак така. Госпожо Нинова, това ваше решение да не участвате в последващи разговори с ГЕРБ, имат ли по някакъв начин на основание за нещо изказването на Мария Габриел, че една от първите работи идва като евентуален премиер, ще бъде за чрезвения съдебен министър да премахне диспостатката на Иван Гешев и съответно след това реакцията на Висшия съдебен съвет, т.е. това нейно действие начин би се отрази тук на вътрешнопартийните разговори съответно и взехте ли го под внимание, когато решите да прекратите разговорите с ГЕРБ за правителството? Това изявление точно конкретно по никакъв начин не се е отразило на днешното решение на нашите колективни органи. Ако беше така, нямаше изобщо днеска да ходим на преговори. Още когато тя го направи, щяхме да прекратим. Но повтарям нашата позиция. Оставката на Гешев за нас стои от години и е пред скоро. Съдебна реформа чрез закон за компи и така нататък от години е пред скоро. Това трябва да се направи. Но, отново казвам, госпожа Габриел е политическо лице, вече като кандидат за министър-председател. Изявлението и оставам на страна моето правителство, моя правосъден министър, който още го няма и тя не е премиер още това, нали, го оставям на страна, но като политическо лице изявлението и означава политическа намеса в независимата съдебна система. И още на първия час ние го заявихме в парламент. Не е нейна работа и не е наша да се месим в това. Има си Висш съдебен съвет, да си внасят там всички искания на оставки, Сарафов на Гешев, Гешев на Сарафов. Там е мястото, където това да се решава. Политическата позиция на БСП трябва дълбока съдебна реформа. Оставка на Гешев искана много пъти от нас, много преди да се появят ПП на политическата сцена. Другото, обаче, което се направи с целият този сценарий, тя да иска оставка, прокурори веднага да я внасят, и то прокурори, които са го защитавали до вчера, веднага да внасят тази искана оставка, всичко това остава привкус на нещо извън реда, правилата и законността в България. Както вече ви казах, прокуратурата да си се оправи, има Висш съдебен съвет, където се решават тези неща. Не е наша работа. Наша работа е
колкото работи този парламент, бързо да приемем съдебните закони. Ако продължаваме промяната, също е дендърска партия, която иска да влезем в еврозоната и да се приеме законопроект за домашното насилие, в който вие казвате, че виждате прояви на джендър идеология. Това означава ли, че и втория мандат не може да подкрепите? Означава разговор. Моля да направите разлика. Поставяме въпроса за Истанбулската конвенция, която е приета от Европейския парламент и според някои конституционалисти трябва да я приеме ние. А там очевидно става въпрос за трети по-различен от мъжки и женски биологичен. Тоест какво трябва да стане, за да може да подкрепи БСП втория мандат? Ще говорим за втория като дойде. Ще разговаряме по същия начин, винаги ще се обсъчени. Виждате, че при нас скрито покрито няма. Дайте сега да се съсредоточим върху първи. Все пак оставате ли на позицията си да не подкрепяте партийни кандидатури, каквито ще има в втория мандат? Чакайте да видим дали ще има. Да не бързаме с втория. Те за сега го показаха, може като взема втория мандат да решат нещо друго. В обобщение, спрямо отказа ви да дадете подкрепа на ГЕРБ, кое ви се струва по-вероятно? Отиваме на избори поредни или има шанс да се съставя на редовно правителство? Никога втория и третия мандат не трябва да се подценяват. Въпреки, че до сега времето показва, че е неуспешно. Втория и третия. Мисля, че навлязохме в толкова дълбока криза в България, и политическа, икономическа и социална, че винаги трябва да даваме шанси на втория и на третия. Благодаря.